Какво става, хора, Павел Колев? Здравейте, хора, аз съм Цвети. О, играчи, какво става, съм Ицак? Чакаме ви на фен среща на 15 февруари в Пловдив. Пловдив Плаза. Патриума, долет екрана. А така, елате да си говорим, да разберете някакви неща, да се снимаме. 12:30, в Атриума. А така. Пловдив идваме. 15 февруари. Ashi u ebi pa ha Chirita ashara hai uwa hai Dance dance for me, dance for me, dance for me, ha hu. Ой, играчи, какво ста? Днес ще играем Майнкрафт, понеже ви питах. Вие ми казахте, че се кефите. Опа, бжиц. Ще играем хардкор и наистина ще играем хардкор, защото сме хардкор, братле, ние сме хардкор. Аши, you passing by. Хардкор света. А! Да, тук бях загазил предния епизод. Предния епизод не можех да изляза от тука. Май сега няма да мога. Добре, ще трябва да чупа. Това дали ще се щупи някога. Това е хардкор сървайвал. Само да не изпусна това и да почна от начало, защото ще направя... Мачкай тази питка, айде! Според мен трябва да си избера едно място и аз да си направя къща. То надолу не мога да се копае. То надолу е бедрок. Прибирайте се по къщите, аз съм кмета. Прибирайте се. Е, натам ще тичам и ще стигна някое село и оттам ще почнем. Ей, понеже сте видели природа преди видеото, ако сте от Пловдив, заповядайте на 15-ти в Пловдив Плаза. С Павката и с Цвети ще бъдем там 12:30. Заповядайте да се снимаме, да си говорим, за всичко може да си говорим. А, елате. Тук ще бъде България. Ето, ето ги траките. Аз съм прабългарин. Вие сте траки, славяни. Обединете се с мен. Опа, извинявай трако. Извинявай кашон. Така, коя къща ще бъде моя? Тази къща, тук ще бъде България. Или не, или по-добре аз да си... построя къща. Но аз съм... О, завоевателя! Аз съм крадец, не казвайте на никой. На никого? Да! Сега една от къщите просто... трябва да говоря с кмета. Кмете! Къде е? Кой е кмета? Добър ден! Добър ден, кашони! Добър ден, искам да ви попитам кой е кмета. Знаеш ли кой е кмета? Знам, аз съм... кой е кмета? Едновещ. Питам ви, кой е кмета? Кой е кмета на това място? Тук ли е кметството? Ето го кметството. Не, това е кулата... Близнак. Тук има крави, кончета и магаренца. Супер. Искам да говоря с кмета, да ми каже дали има някоя свободна къща. Че се сверчерява вече. Добър ден, вие нищо не продавате. Тук няма продавачи. Има само слаймове. Еми добре. А, малко кашонче! Тате, тате! Кой е този грузник с ябълката? Това тате е Ханицан. Ой, слайм малък. Чичко, чичко! Ти ли си ми татко? Не знам. Тук няма жени. Чакай, верно, те тук няма жени от тия вилиджерите. Те са еднополови. А здравейте, събрание ли има на квартала? Аз съм новият ви шеф. Понеже кмета го няма. Аз... А! Благодаря, Пешо. Ето, имаме си бодигард. Така. Умри. Аз съм новият ви кмет. Радвам се, че... Тоест, аз съм Вихан. Аз съм вашия водач. Не ме обсъждайте, ме гледайте. Като ви говоря, ме гледайте в очите. Разбрали? Кашон. Така. Аз съм новия ви лидер. От сега нататък. Каквото кажа аз, това ще става. Слизи от тука. Точно така. Не ми викай. Така. Вече може си действате. Аз съм новия ви кмет. И... Това, че съм новия ви кмет,
Аз се самоопределям за кмет, защото нямате кмет в града. Така че, аз съм новия ви кмет. И... ще присвоя една от вашите къщи. Не се сърдете, това е мое решение. Ще си избера една от вашите къщи и това ще е моя палат. Тука ли? Опа! Ей, слайм, ако влезеш! Тука с картофите. Тука ще бъда. Не, първо ще ви обера всички къщи. Да, тука ще бъда. Тука това е моята къща, благодаря. Благодаря. А, извинявай, ти тука, къде си мислиш, че влизаш? Това е моята къща. Така. Сега ще... Чакай да запомна. Как да запомна, че това е моята къща? Е, така ще слова тук. Ей! Ей! Помощ! Помощ! Бодигард! Бойко! Бойко! Благодаря ти. Помогни ми. Пази ме от тези гадости. Аз съм кмета на града. Как си позволявате да нападате кмета? Самият кмет. Кмет, искам среща с вас. Заповядай, ела в моите палати. Моите покои. Заповядай. Какво искаш да си говориш с мен? Кмете, това беше моята къща. Не ме интересува. Казах ти, че вече е моята къща. Намери си нова къща. Разбрали, какво ми викаш? Хо? Взех ти всички принадлежности. Що аз съм... Не съм просто кмет, аз съм хан. Аз съм хан и цан. Я, тук събрали съм всичко. Да, украдох ви, защото съм кмета. Тоест, конфискувам ви нещата, защото са незаконни. Не може да имате... От сега нататък не може да имате моркови и като цяло храна в вашите къщи. Трябва да работите, да си ги заслужите. Трябва някой от вас да стане някаква професия. Това село ще го направя град. Метрополис ще го направя. От тук няма нито един работник. Всичките сте прости кашони. Как да ви направя да сте работливи? Какво трябва да направя, за да сте работливи? Примерно. А, ти какъв си? Ела тук. Ти какъв си? Еми, ти си шефа. Ти си търговец. Бягай от тук. Бягай. Помощ! Бойко! Мой бодигард. Бойко. Опа, и там има фермер. Бойко, пази ме. Така, ето фермер. Браво, ето ти си фермер. Ето 6 хляба. 26 картофа за емералд. Ето ти. Нека да търгуваме. Нека да търгуваме. Да, хо-хо. Почи да работиш, защото искам да събера това, което ти правиш. Така. Бойко, ти трябва да ме пазиш. Постоянно трябва да си до мен, разбрали ме? Не ме гледай така, момче. Така. Всички останали, вършете си работите. Така, отивам си до моята къща, която къде беше. Това ли е моята къща? Е, така ще се заграда, за да знам, че това е моята къща. Бягайте! Бойко! Бойко! За малко да умра. Бойко, помощ! Гадни същества са ти, тези вие. Такива. Бойко, пази ме, никой да не пристъпва до мен. Така. Това ще е моят палат. Така. Отпред ще засадя едно дърво. От това дърво искам да падне още. Ще засадя дърво, ще събера дърво. Ще оцелявам. Помощ. Бойко! Бойко! Опа, ябълка. Бягай от тук, слайм грозен. Бойко, помощ! Така. Аз бях избран за хан от вас, селените. Чакай се кача на пиедестала. Така, слушайте ми много внимателно.
Ще съберем достатъчно провизии, за да обградим цялото наше село, да изгоним веднъж завинаги слаймовете от нашето село. Слушайте ме, слушайте като говоря. Да изгоним тези неприятели слаймове от нашето село. Ще се обградим, ще направим метрополис. Да, да. И ще сме най-великите в историята. Тук ще засадим дръвче. Чакайте да... Чакай, аз ще се вляза при коня. Е така. Първото изсечено дърво в нашето село. Обаче, ние сме еко-френдли, ще засадим още. Така че спокойно. Маха се едно дърво. Но ще се посадят от него още 4. Ето. Така, правим път. Правим път. Ето, засадих едно. Така ще имаме много дървчета. Ще чакаме да поникнат. През това време чакайте да си вляза в къщата. Да съм спокоен. Така. Ето. Сега ще си направя материали, които са жизнено важни за оцеляване. Бойко, пази ме! Бойко! Бойко! Ела да ме пазиш от тия гадни слаймове. Те прескачат въпреки огражденията. Така. Crafting table. Друго важно нещо. Опа, опа. Не искам да е така. Crafting table. На която ще си направим първо. Такова. После. Меч, за да се бием. Не, меч не ми трябва. Ама може пък и да ми трябва. Не знам какво ще ми трябва. Ограда. Колко огради мога да направим? Само 3. Няма да правим огради. Добре. Така. Ще си пазим... А, чакай една лопата. Айде. Така. Чакай да си направим леп. Така, правим си леп, да имаме да папункаме. И сме готови. Имаме храна. Имаме пари. Имаме малко дравченца. Имаме семена. Това ще е от този епизод. Казах ви моите планове. Вече съм хан на това село. Кмет, хан и всякакъв. Това е моя палат, това е моето кметство, това е моето ханство. Ще оцеляваме, ще сме земеделци и така. Благодаря, че гледахте. Ще се видим в Пловдив на 15 от 12:30 в Пловдив Плаза. Елате да се видим. Хайде, чао!